Здравейте! Днес ще ви обясня как да си направите сами гривна вкъщи, като за целта съм приготвила едно планче, избор на материали, избор на цвят и модел за гривната. Първото нещо при избора на материал, с който да се съобразим, е това дали ще носим гривната постоянно, т.е. дали ще се къпем с нея. И в такъв случай най-добрият вариант е шнур от изкуствена кожа. В случая черния, защото не се цапа и може да се вържи като цвят с всякакъв вид маниста. И с дървени, и зелени, и жълти, и червени, и бели, и естествени камъни също. Като дебелината на шнура също трябва да бъде съобразена с отвора на манистите, които ще поставяме. Като дървените маниста обикновено са с по-голяма дупчица и това предполага, че може да се слага и по-дебел шнур, докато обикновено при камъните, при манистата от естествени камъни, дупчицата е по-малка и трябва да се използва по-тънък шнур или корда. Когато се използва корда, трябва да се използва някакъв вид закопчалка. В случая тази е много удобна. А ако се използва такава с карабинка, сега ще ви покажа. Обикновено слагам накрая малко синджирче с някакъв вид висулка или халкичка и по този начин човека, който я носи, може сам да си я слага и да си я сваля по всяко време, без нужда от помощ от някой друг. В случая съм сложила една малка карабинка. Захващам с безименния пръст, обвивам гривната и я закопчавам там, където на мен ми е удобно. В случая тази гривна е направена за хора с по-дебели китки, за хора с по-тънки. Просто може да варира. Разкопчаването също става много лесно. Захващате висулката, отваряте карабинката и сваляте гривната. При този вид, ето както виждате, също има накрая малко синджирче. Тази от естествена кожа, просто с едно възълче в средата. Захващаме халкичката с безименния пръст, обвиваме гривната и пъхаме стикчето в халкичката и след това се затваря. Но при тази не може да се варира за дебели или за тънки китки. Тя просто трябва да е съобразена с размера на човека, който ще я носи. Тази на мен ми е голяма. Докато тази другата, която е с карабинка, може да си я закопчавате и във вътрешната халкичка, и във външната, и на синджирчето, според размера. Друг вид закопчалка. Тази съм си измислила аз, но това се прави вече във времето с опита. Много приятна гривничка. Ето как се поставя. Тя е с затягане. Дърпам едното топче и този свободния край, който ми виси, го прекарвам през гривничката. И ето, сега не може да се отвори. Отварянето, освобождавам си този свободния край, дърпам си това сърчице тук. Гривната вече е отворена за сваляне. Ето тази е за по-малка ръчичка, но може да стане и за моята ръка. Пак си приготвям карабинката. Захващам си висулката с безименния пръст. Обвиваме около ръката и я поставям, я закопчавам
там, където... Не, тая не може. Тая ми е малка. Ето тази. Тази ще стане. Значи, захващам си висулката и тук вече си избирам къде да си я закопчея. Откопчаването също е много лесно. Пак захващам. Готово. Така. Това е вече гривна. Малко по-трудно за изпълнение, тъй като тя се плете. Освен това е с различни цветове. Тази пък е от тигрово око, естествени камъни с закопчалки. Накрая съм сложила и такива знаци за безкрайност, като тя също може да се закопчава само на едно място. И тази също е за човек с по-дебела китка, освен ако не обичате да са ви по-свободни. Но аз, тъй като през деня използвам доста ръцете си, не ми е приятно да ми се опира в храна или в масата. Тази е нещо подобно на лилавата. Пак така. Само че съм я разтегнала. Ето тази също е прекрасна. Може да си слагате между манистата възелчета. Това пък е с възелче за притягане. Тези възли за притягането, как се прави? Най-лесният начин е да вземете една сламка, да я отрежете. Ето ви трябва. Колко? 2-3 см най-много дълга. И увивате около сламката. И след това прекарвате през отвора на сламката, излиза от другия край и накрая само хоп, придърпвате. Се получи страхотно възелче. Колкото повече опъвате, толкова по-затегнат ще бъде възела. Колкото повече навивки има, с толкова повече навивки ще стане самия възел и по-дълъг. Ето една такава гривна, само с възелчета. От този тип. Но, за да ги направите равномерно, трябва още от начало много бавно да ги подреждате и да ги затягате. Тази тук също е от естествена кожа, пак така с закопчалка, с възелчета. Ето ги. Слагате две парчета кожа, колкото да ви е половината от гривната. След това само прекарвате едната през другата и възела се получава. Това е супер лесна гривна, но пък се получава ефект. След това закопчаването, пак повтарям. И
но е за по